Другото нещо, което забелязах с времето, е, че естествено много по-лесно е да завидиш, отколкото да опиташ. И следователно това ми стана като пример за най-лесното нещо на света, а именно завистта. Гледам, че повечето хора, когато видят някой, който има повече след всичките демонстрации в социалните мрежи, не говоря за някакви милионери, милиардери, имения, коли и така нататък. Говоря за някой, който е пред теб, една или няколко крачки по-напред от теб. И вместо повечето хора, вместо да си кажат браво, ева, щом той може, и аз сигурно мога. Не. Те предпочитат да ги изби на някаква уникална злоба и завист, да почнат да го хейтят, да го плюят, да го кълнат. То с на къв ми се прави, това сигурно не са неговите пари, това са нашите пари, парите на родителите му, той сигурно въобще не е толкова щастлив, ами напротив. И стигам до извода, че ако те признаят, че той може, някак си ще трябва да признаят, че те не са опитали достатъчно. Затова има огромна разлика между хората, които гледат и хейтят, и между хората, които гледат и се учат. Те, с които се учат и постигат, те по принцип не казват нищо. И естествено избора е или завиждаш, или растеш.